Така, Агофеката иска лично той да поздрави Марио, нашата гордост в Гърция. Лично от Агофеката. Доволен е от него. Посрещна го е като бял човек. Да, напълно на разноските на марката. Той кого ли не е посрещнал, знаете? Браво! За Марио и за неговата красива съпруга Анелка. И техните красиви деца. Добре. Така. Кака виолина? По-голямата сестра на младоженец. И бата Иво. Иво, къде си бе? Вържи кючека. Да чуем. Двойка. Нощта. Така, 2000 лева подаряват Иво и Виолина, първата братловчетка на младоженеца и нашия прекрасен, красив зет. Браво! Така, и Муджито, моят брат, подарява 1000, общо 3 от фамилията на моя брат. Браво! Върнаха си жеста от преди 2 години. Живи и здрави да сте. Без кръстници, пак си дадохте добри парички. И Йоанка. Най-красивата. Крррр. Нема кър. Така, какво искате? Иво, къде го? Ивчо, я кажи. Алекси. Ама те, слушам те. Кажи. Мамо. Ай, кючека на мама, кючека на Спарухов. За фамилията на мой брат. Живи и здрави деца. Майчице, млада невеста, сти доведо, мамома, майчице, голяма сватба да направим, малеле, майчице, млада невеста, сти доведо, мамома, майчице, голяма сватба да направим, малеле, мажор, пуката ми е го, стрелячар, подуй дома ти, сложила си червено чернило, да изикаме горчиво, пуката ми са милиони, стрелячар,
Така. Тетата и нището, Киро и Таня. И Нана. Джанан. 500 лева от Нана. И още 500, 1000. Така, това са от и нище и тета. Кажете какво искате. Кючек какъв? Киро, рожденника, първи братовчет. Киро, да не правиш превод от банк. Така, първо един кючек, ама какъв кючек? Пожелание на Гофека. Така, Киро, колко? Каква беше сумата? 1000 лева. Общо 2000 лева от семейството на тетата. Диафромано. Диафромано. Алекси, знаеш ли, брат? Коя? Диафромано. Как е? Една песен на Алексия Спарух, да. Айде, пак. Не от мен, само шпикера, моля, премести се малко на дясно и наляво. Бия в Романо, меча яко, кавади весиман гещастиво, е фамилия шукар марка уравге, до гила валекси винестар аменге, ина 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 ина. Чита,
Чита стайл. Abrió campe que ame, ame asfame ya que dana pere, ora que mi chai morica no pustadi, kana di que va rabla dama, sumine lo bastoro. Sonia muito mangel Hey da listan Ai bedater Yaşay bayraki Yaşay Жаутресе Арередом Ей, така се спира. Раз, угасна ток. Направо ни спря ток. Така. И нищята, и алата от Крушовица. 1000 лева. А Гофеката познава ли? Имал покрив за правене, вика. Той, нали знаеш, ще го направя Гофек. Ма трябва да капаро сега да дадеш малко. Айде. Айде да те видя. Дай му капаро малко на момчето. Той ще плати да го направи. Той ще е платил. Добре, Сирома, аз се отчитал винаги на нашите редове. Жив и здрав да бъде това, наш брат не е зет. Така, кажи, Бека. Айде, дай му нещо. Живи и здрави да сте! Мириела, именячката на моя брат. 500 лева и деката. Да го майнеме него. Така. Деката има едно специално желание към Ингяк Ада да изиграе един дермански кючек. Моята жена от Дерманция го фека. Майката на младоженица е Дерманция.
кожицата, умее го човека и... Не отратява. Преди нас. Добре. Така. Бабата. Баба Еливка, която е втора братовчетка на баба Айша от Гирчево. Те са си братовчетки, ама ние сме сватове. Така. Баба Айша отгледала Сара, а баба Еливка отгледала Аксел. Това нейното момче и внуците всичките знаят, че това е любимец. 1000 лева дава баба Еливка. Браво, браво на баба. Оп. Чакай, оп. Оркестъра. Баба Еливка има специално желание. Тя е жена с характер. Син за милиони. Сина мой, нали знаеш? Добре. Внук за милиони. Давайте. Така, кой остана? Така, аз ще бъда последен, за да не добие някои комплекси за малоценност. Вики, първо кръстници. Те искат да са предпоследни, Вики. Тогава си ти. Сестрата. Добре. Твоя воля. На килограм са 5000 лева. Живи и здрави. Едно такси да ми извика долу. Едно такси да ми извика долу. Видео. Хиляда лева от каката. От кака Вики, сестрата на булката. Да бъдат здрави, много щастливи, много да се обичат, никога да не си омръзват. И да. Най-красивата булка и най-красивата племенничка. Катрин. Красива като името си. 1000 лева от каката. Да. Очаквай реванш, Вики. Най-скоро време. Ти хвана букета. От началото до края, Паскал. За всички роднини от страна на булката.
така пристъпва един много важен човек, бащата на булката. Виж, той ги дава на зете. Цари, не трябваше да ги вземаш, той ги дава на зете. Сумата. 5 бона. 5 бона. Браво! Аплодисменти за бащата. Браво! Той играе много кючек, аз го знам. Направо цепи мрак, като мой брат. Кажи с какво искаш да те поздравим. Така. Специално за бащата на булката! Браво на този скромен човек, тихичък, но върши работа. От квартал Люлин. Това някъде към Перник ли беше? Там някъде. Жив и здрав да бъде сватен. Така. Откъде да те познавам? Така, също важна личност. Майката на булката. Рени. От Англия. Твоите са червени. Така. Сумата 1500 паунда. И Алекси е нейн... Тя ще го спонсорира. Тя е спонсора на Алекси. Така е. Така, Алекси е подарък. Да, подарък е за сватбеното тържество. Сол. И 1500 паунда. Рени, какво желаеш? Той е Алекси. Кой? Аги, племенниците? Кой още?
Добре. Игрива песничка. Нещо. Добре, аз предоставям. Нека да дойдат Феката и батко ми от Остров. Тук да дойдат да направят нещо най-сватбарско да изпълнение. Аз съм пял, вие свирете сега. Казва за най-красивата булка! Браво на майката на булката, Рени, жива и здрава да бъде и все така да помага на младото семейство. Така, предпоследни, но не по важност, са кръстниците, кумовете по-точно, сестрата на младоженица и нашия зет, шведите и Айлин, най-красивата в Швеция. Така, първо, Айлин подарява 500 лева и желае един шведски среден кючек, Агофека. Е за това момиченце един така лек доходен, лекичко, детски, шведски.
с кръстниците. 1000 лева от кумата сестрата. Поздравява нейната сестра, най-красивата булка. И най-красивия младоженец, естествено. Бъдете здрави и все така се обичайте и се уважавайте. Поздравявам мене и мама Када, и баба Еливка, на която е кръстена. Поздравява всички нейни братовчеди. Първи. Да, и най-вече Виолина. Зета, можеш ли да играеш? Тогава не си поздравя. Един среден човек да изиграе с братчето си. Албанска четворка. Албанска двойка. Искам да играеш на Макс. Направо да ти стане злечак. Браво на кумата, на моята красива дъщеря. Така, Зетя, бизнесмена на Швеция, с камионите, подарява 2000, общо 3500 лева от кумовете. Моля, аплодисменти за кумовете. Живи и здрави да бъдат и да очакват реванш в бъдеще. Алексия, ако обича, кръстника иска нещо да си пожелае. Тук е една проблем. Айде, брат ми, кръстник, ти си кръстника, ти си човека днеска. Ми минор, колеги. Ти ще играеш кичека. Добре. Той Зетя стъпа малко зад крак. Ей, дуй, три, стар! Цики, цики, циките! Ха! Циките! Аха! Ти тук циките, хего! Циките! Цики, цики, циките! Циките! Ти тук циките! Цяла нощ не спиш! 50 дочки от кума! Специално поздрави за младоженците! Я последвай ме! Моето сърце, цъкай, цъкайте, избрахте ми гиче.
За неяхните кумове от Луката. Поздрав! И така, мълженец се казва, не му е кум, това му е брат с 50 точки. Keep good but you like the cha-cha. Keep good but you like the back. Keep good but you like the cha-cha. Keep good but you like the back. No, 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 no. Браво на кумовете! Живи и здрави да бъдат! И така, може ли, шпикера, може ли малко братни? Кумо поздравява сватовете от двете страни и всички гости, за младоженците и за всички присъстващи гости. От кума специално! Така, нещо друго, темпераментно. Айде, си минор. Синтин, айде, синтин на клавира. Хиляда пъти казах, само те обичам. И до днес е така, няма да отричам. Хиляда пъти аз посъпвам се в човешки вид, но уморих се да прощавам твоите грешки. До сега и още 60 точки от кума. Темпо малко. До сега да беше друг, да се откаже, целта и да не накаже. Но дали това съм аз, лудия по тебе, за принцеса Айлин, която е кръстена на младоженеца. Бе мангав тутун гировано, тук геомодило. Беби мангав тук гирава, тук гирава яка. Беби мангав тук гировано, тук геомодило. Беби мангав тук гирава, тук гирава яка. Roma barbane, akana bonsar kene, barobi avka kene, dik dik dik, amare Roma sar kene. Bravo bе! И така, още малко, само бъдете търпеливи. Така, къде ме е съпругата? Ало, майката на младоженица. Така, дами и господа, аз съм таткото. Радвам се, защото и вулката ми вика татко. Това е голяма гордост за мен, значи имам някакви заслуги. Може би. Така. Искам само да кажа, че този момент съм го чакал 25 години. Да направя сватбата на моя син, на моя наследник, който ще продължи моя ген. Малко благодарности към всички присъстващи, към
групата от София, специално моите братовчеди Стоян Чоаня, техните половинки, живи и здрави да бъдат. Винаги са се отзовавали на нашите редове. Групата от Гърция, Марио, Барото. Това са нашето най-добро приятелско семейство, които ги чувствам ето тук. Благодаря на групата от Майнц. Също. Живи и здрави бъдете. Ще ви се реваншираме. Благодаря на обслужването на ресторанта. Сервитьорите бяха на ниво. Супер са цялата група. Всичко беше на ниво. Благодарим на господин Иванов, който се умя да направи това чудо тук и да си прекарваме прекрасно. Благодаря на оркестъра също. На Агофеката и групата, на Валентина, на Алекси. Всички бяхте на ниво. Просто перфектни. Така. Аз работя в Германия и моите пари са в евро. Не мога да ги обръщам български, че не им разбирам. Подарявам 5000 евро. Не, че нямам възможност за повече. Това е просто капка в морето са тези пари. Помагал съм много съм инвестирал в моя син, за да бъде любимец на селото. Не само мой любимец, а е любимец на селото. Просто... Евала, браво! И душманите ми го обичат. Аго, може ли само да допълня нещо? И викането от тебе. Така. Пикера. Подарявам 5000 евро и подарил съм и Валентина към сватбеното тържество е също моя заслуга. Валя! Да, нашата братовчетка от Кирчево. Така. Аз няма да поръчвам кючеци и разни неща, защото аз съм любител на народната музика. Да, обичам да играя хора и ги мога. Бил съм в танцова трупа, сега ще ви покажа. Така, Агофека, ще ни направиш едно дайчо, обаче искам забавен стил, бавничко като за 50 годишни, без да забързвате. Едно дайчово, след това преминаваш в ганкино и едно ситно ще направиш. Тракийско, хубаво. Така, поздравявам всички, които могат да играят. Така, също искам да поздравя и групата от дерманци, които се отчетоха от място. Баба Дядо, Шурек, Боян, Данито и неговата фамилия. Живи и здрави да бъдат. Поздравявам всички сватове от Орос и от Румянцево и кана всички, които могат да играят тези хора Дайчево, Ганкино и Ситното. Нека да дойдат тук и да премериме сили. Така, и след това вече групата на младежите могат да пристъпат на насам. Агофека, ще ми направите удоволствието. Ето ти на теб. Ето ти и на теб. Ти не си музикант. Thank you.
Майсторите на това изпълнение. А сега имаме още едно малко майсторче, кандидат звезда на България. Една снимка. Може бе. Те са безплатни тази вечер. Така. И така малкия Адрианчо кани всички гости с неговото изпълнение, който ще го изпълни, да заповядате на дансинга. Най-вече... Абе, чакай малко. Искам шум друг, освен младежите. Има ли младежи тука? Така, уважете това младо момче сега, Адриан. С вашето присъствие на дансинга, за да го подкрепиме, защото той е уникален музикант и, както казах, кандидат звезда на България. Айде!
Сега Адрианчо поздравява всички младежи. Младо семейство. Айде, яшаме!
Тогава ще направим 2 в 1. Алекси, ела тук да направим стари рани с тебе заедно. Няма проблем. И поздрава е също от булката за най-добрите мама и татко. Тя не ги чувства свекър и свекърва. Те са мама и тате. Да. Казва. И умоляваме хората, които са дошли с автобуса, да се отправят лек по лек навън, защото няма да ги чака. Билетите ги дупча аз. Билетите ги дупча аз. Кондуктор ли станало? Смени професията. Айде сега за всички присъстващи. Стари рани ре. Ми. Тази песен е също пожелание на нашия рожденник с зелените очи. И така, понеже е предпоследна песен и умоляваме всички гости да отправям се апел към всичките мъже да поканят своите дами на дансинга. Малко темпо. Каква жена си, не разбрах, що си сторила, това игра. Аз с друг мъж те видях едни нощи, аз те спях. Каква жена си, къде ти е бабичката, айде! Що си сторила, това игра. Аз с друг мъж те видях едни нощи, аз те спях. Стари рани ти отвори, нашата любов ти отрови. Пъкът ти на мен остави, някой друг сега те мами. Стари рани ти отвори, нашата любов ти отрови. Пъкът ти на мен остави, някой друг сега те мами. те обичам, ма сега отивай си, не ме вини, сърцето мое не разбра да се върна, не ме моли, те обичам, а сега отивай си, не ме вини, сърцето мое не разбра да се върна, не ме моли. И за най-щастливата баба! Очакваме още на дансинга гости. Върни се ти. И така, поздрав за баба Еливка, за тате Веско, за мама Када, за най-добрите родители, които са те възпитали, отгледали и те първа още ще те гледат. Знаеш, те са много добри. И за твоята принцеска, за Катрин. Върни си ти. И ела при градките ми. Ти сега, кралица моя, ти бъди жена на мои те мечти. Върни си ти. И ела при градките ми. Ти сега, кралице моя, ти бъди жена на мои те мечти. Стари рани ти отвори, нашата любов ти отроби. мъкът ти на мен остави, някой друг сега те мами, ще му счупя краката. Стари рани ти отвори, нашата любов ти отроби. мъкът ти на мен остави, някой друг сега те мами. Мами и Гани, те обичам, а сега отивай си, не ме вини, сърцето мое
не разбра да се върна, не ме моли. И така сега продължаваме с още една хубава балада. Сигурен съм, че Ваня я знае. Тя знае всичко. Айде отре, колеги. Отиди си завинаги, страдам аз по теб сега. Сърцето мое за теб тупти, светът е пълен със лъжи. Отиди си завинаги, страдам аз по теб сега. Сърцето мое за теб тупти, светът е пълен със лъжи. Поспри се, върни се, о как ми липсва очите ти. Поспри се, върни се, о как ми липсва косите ти. Няма ме, не ме търси, забрави ти за мен. Добра жена си имаш ти, с мен си прегрешил. Няма ме, не ме търси, забрави ти за мен. Добра жена си имаш ти, с мен си прегрешил. Отиди си завинаги, страдам аз от теб сега. Сърцето му е за теб тут, светът е пълен със лъжи. Отиди си завинаги, страдам аз от теб сега. Благодарим, благодарим, колеги.